Остър коментар по повод протеста на майките на деца с увреждания и атаката им срещу вице-премьера Валери Симеонов направи пред информационна агенция ПИК председателя на Асоциацията на индустриалния капитал Васил Велев. Ето и думите на Велев, поднесени от информационна агенция ПИК. По повод проекта на Закона за хората с увреждания, който обсъдихме на тристранен съвет и не беше подкрепен от нито една работодателска организация, можем да кажем, че той е изработен под натиск и най-вероятно ще бъде прият под натиск. Този натиск на моменти достигаше до истерия, в резултат на което популизмът надделява над експертността. С него няма да се решат проблемите на хората с увреждания. Позицията, която изрази вице-премьерът, се сподели преди това на съвета и от всички работодателски организации, а преди това и от синдикатите. В интервюто за агенция ПИК Васил Велев търси отговорите на още въпроси. За политически натиск и атака на дестабилизация на управлението ли става дума според вас? Такава вероятност не трябва в никакъв случай да се изключва предвид този натиск. За това ли продължават да протестират майките на този палатков лагер, въпреки че премьерът Борисов вече отдавна им отпусна исканите пари 150 милиона лева повече, както и им гарантира приемане на закона в желание от тях вид? Парите бяха дадени и ще се изхарчат през следващата година, протестите обаче продължават и това говори за други цели. За това ли е атакуван вице-премьерът Симеонов, че каза истината за законопроекта и не се поддаде на този рекет? Заради това и заради по-пиперливия му изказ, ние изразихме също становище, че законът се приема под безпредседентен натиск, на който сме свидетели вече половин година. Нормално ли е все пак в чисто човешки план да се държат тези болни деца при всякакви атмосферни условия навън пред парламента? Не е нормално и не бих направил това с моите деца.